Мисля, че за първи път от ден 2 или 3 всъщност вали дъжд, докато тренирам. Слава Богу, поне е слаб дъжд, не като този на ден 1 или 2. Като беше силен, трябваше да слагам чадър върху камерата, да не се мокри. Сега понамокрива се, но не е толкова тежко положението, така че продължаваме. Добре, ще опитам последните 30 ковчи да ги направя серии по 10. Дали ще успея, не знам. Също така, сега осъзнах, че всъщност днес е последният ден, в който правя ковчики с 2,5 кг тежест. Следващия ден е ден 50 и това ще добавим още 2,5 кг. Видите колко бързо мина времето. Аз сега първо качвам видео ден 30, ден 31. Крейзи. Окей, това беше сравнително без проблем. Сега се надявам, че мога да направя следващите. Май това бяха 100 ковчики за 17 минути. Крейзи. Ще направя още обаче една-две, всеки случай. Ако съм пропуснал нещо. Окей, аз съм до тук. Без после днес. Всъщност знам ли видяхте по-отново сега на последната серия, като се качвах на ковчиките, но с пръстките ми се подклъзна. Не мога да го бъда. Ми се подклъзна ръката. Щех да падна. Тъй че опасно това, но ще се видим утре.